Днес температурите отново ще бъдат по-обичайно високи за януари. Препоръчваме ви да се възползвате и да излезете на разходка, защото ни предстои най-топлият ден от седмицата. Максималните температури ще се повишат и ще бъдат между 8 и 15 градуса, а на цялата страна ще бъде слънчево. През почивните дни ни очаква увеличение на облачността. В някои райони ще превали дъжд, а в планините слаб сняг. Дневните температури слабо ще се понижат, но ще останат по-високи от обичайните. Новата седмица ще върне слънчевото време. Термометрите ни отново ще отчетат рекордни за януари температури. Тази зима е най-топлата в Европа, откакто се правят измервания, като климатичната криза вероятно е повишила температурите, съобщи Guardian. Средната температура за декември и януари надминава предишните. Баткър Даме, как е? Еме, да, тръгнал съм се разсождам нататък. Пак към полята, викаш. Ага. Хай, скачай, ще фърля към стопанството. Ма той работи ли? Работи. Миналата седмица пробвам го запаля, нище. Цял час нище, не мога го запаля. И звънява за дойдат да го оправят. Чак днеска дойдоха, той пазе, че запали от раз. Пак ще работи. Работи. Работи, ама не е като време. Качвай се. Ти на лов ходиш ли? Къв лов, бе, точно. То няма прасета, бе. Тая чувата свиска, те ги изпотрепа всичките. Виж, и крака не ми останаха, бе, ще едно време. Каква фурия бяха, а? Шантав човек, луд завръзване, тия бояли как са ги хатерил, тия скъри, тук, века. И са гаври са старите хора. Викам, не можете, нали не можете? Татко ми викаше, не мога, сега да видя, да стане от гроба той, да видя аз как съм с моите крака, да какво дередже съм се докарал. Ясно е, Баткър Даме. Едно време, нали, мотори имах. А. Два мотора имах. Да. На работа ходих с тях, да? И си с един панталон, зиме, лете с мотора, врум, и горе там на... Това да изпирахме дизелите горе на разклона. И майка ми се викаше, то шо, ще ги чувстваш шест крака, майко. Сега чувствам ги, ама все е студено. Ма тото и студено ли е, то шо? Тото и не е зима, бе. Сняг няма, вода няма, той зърното в земята ще изсъкне, глад ще има. Какво е тото и? Едно време помниш какви виелици бяха от ноември месец, до тука сняг. Сега лято. Дай го и другото. Лято, ама краката се студени. Хайде дръса се да ни доше запали. Не.
тези две компоненти нанасят непредсказуеми щети, както борбата с климатичните промени, така и липсата на работна ръка от година на година се задълбочава. Освен на работната ръка, както споменахме вече, сушата и топлата зима също притесняват земеделците. Наистина, отново климатичните промени станаха много непредсказуеми и по тази причина всяка една прогноза може да бъде невярна и един проливен дъжд в рамките на 1-2 часа или една градушка в рамките на 10-15 минути може да свете до нула всички прогнози и очаквания за добиви и за реколти. А вие видяхте, миналата година беше един пример за това нещо. Пак имаше една такава дълга и суха зима и през май месец буквално в рамките на 5-6 дена бяха паднали толкова много дъждове и градушки, колкото за в някои райони за цяла година. Ритуалното кръвно жертвоприношение на животно в България обикновено свързваме с термина Курбан. Той има староарамейски произход, но навлиза в езиците на балканските християнски народи чрез турския. В български език с думата Курбан се означава както самата жертва и приготвената от нея храна, така и празнично обредните практики на жертвоприношението. Произходът на Курбана се свързва с Авраамовата кръвна жертва в Стария Завет. Едни от най-ранните сведения за жертвоприношения по нашите земи датират от времето на праките. Най-често убийството на животно било свързано с принасяне на жертва като ритуал за благоденствие и плодородие.